Събудете се! Момичета, събудете се! Добро утро, Мери! Колко добре спах! Никой не ме събуди! Залина не вика рано тази сутрин! Добро утро, Даяна! Добро утро! Момичета! Вие, момичета, сте страшни днес! Събудиха се! Боже, момчета, малко ме е срам, че момичетата са такива. Мен не ме е срам, че станах човек. Но какво ще каже Настя, когато разбере? Дишайте! Момичетата знаеха в какво се забъркват. Защо не отидем да им кажем добро утро? Нека изчакаме 5 минути. Нека свикнат с новия си вид. Човече, мразя се. Искаме се да бях останал зомби. Настя, дай ми огледалото. Дори няма да се погледна. Момичета, това е най-лошият ми вид в живота. Нека да видя. О, не, аз съм грозна. Момичета, но... Това има своя плюс. Сега сме като нашите момчета. Да, погледни се в огледалото. Ами, да, не е добре, но аз съм като Зак. Момичета, какво направихте? Седя тук и гледам как лицата ви стават страховити и сини. Мери, трябваше да ни разобедиш вчера. Да, защо не ни разобеди за тази игра на бутилка? Добре, това не помага. Настя, дай ми моя парфюм. Поне искам да мириша нормално. Дай ми огърлицата. Искам поне да съм красива. Момичета, няма нужда да се отчаивате. Вчера играхте на бутилка. Смях, целувки, прегръдки. Сега какво? Мери ли ви е виновна? Мери, права си. Ти не си виновна. Виновни сме си ние тук. Момчета! Добре, момчета. Момичетата ни чакат. Леле, как ще говоря с Настя така? Ха, стига. Говори си както винаги. Ако те обича, няма да те изостави. Добре, момчета, хайде.